Церемонията по отбелязването на патронния празник на гимназията Свети Кирил и Методий, 24 май, Деня на българската просвета и култура и на славянската писменост, в двора на училището започна с химна на българската просвета и култура "Върви, народе възродени" в изпълнение на училищния хор. Покрай учениците и преподавателите на гимназията, тържеството уважиха официални гости, представители на общината, на институции и организации в Цариброд, както и приятели и сътрудници на училището от Сърбия и България и граждани. Последва символичното предаване на училищното знаме с емблемата на училището и образите на светите братя, символа на знанието, което традиционно по-големите ученици предават на по-малките. След като бе прочетен поздравителния адрес от Райна Манджукова, изпълнителен директор на Изпълнителната агенция на българите в чужбина, присъстващите по случай празника най-напред поздрави председателят на Общинския съвет Зоран Джуров, припомняйки, че образованието е най-сигурният път към създаването на здраво общество и към изграждането на проспериращо бъдеще. Поради това искам да отправя най-искрени благодарности към всички преподаватели и учители, читалищни дейци, просветители и хора на духа като цяло, които до днес и днес пазят факлата, която осветява пътя към знанието, духовността. Пожелавам на директора и преподавателите успех в професионалното им и всяко друго начинание, както и училището ви и по-нататък да продължи да бъде съкровище на образованието, знанието и духа и да бъде приятно и сигурно място за всеки ученик. Към учениците ще отправя молба да пазят буквите, да ги ползват за писане само на хубави думи, да се образоват, защото знанието е сила, а образованите хора са тези, които ще ни определят бъдещето. Честит празник на всички, които ползвате кирилицата. Приветствени думи отправи и директорът на гимназията Братислав Стаменов. Днес нашето училище Свети Кирил и Методий празнува своя ден. Ден, в който почитаме делото на светите братя, създатели на славянската писменост и духовни будители на нашия народ. Те ни завещаха буквите, но и духа на знанието, силата на просветата и пътя към духовна свобода. Скъпи ученици, вие сте живото продължение на това дело. Вашите успехи през тази учебна година са най-яркото доказателство, че училището ни е храм на знанието и вдъхновението. С особена гордост Стаменов изтъкна учениците с постижения в съревнования по различни предмети и продължи. Тези резултати не са само повод за радост, но и доказателство, че духът на Кирил и Методий живее във всяко ваше усилие, във всяка ваша победа. Уважаеми учители, благодарим ви за вашата отдаденост и труд. Вие сте съвременните будители, които продължават мисията на светите братя – да водите младите по пътя на знанието и духовността. Нека този празник бъде символ на единство, гордост и надежда. Нека гимназията Свети Кирил и Методий винаги бъде извор на знание, добродетел и светлина за нашата общност. Честит празник Цариброд, да пребъдне делото на светите братя. Поздравление по случай светлия празник отправи и Димитър Цанев, генерален консул на Република България в Ниш. Това е най-българския празник, защото отбелязваме нещото, което България е допринесла за световната история, а именно създаването на кирилицата. Не знам колко от вас знаят, но 885 година в Белград българската държава приема учениците на Кирил и Методий. Учениците, които са изгонени, и ако не беше България да ги приеме, да оцени силата на познанието, делото на Кирил и Методий щеше да бъде забравено. Тогава България създава две школи. Една в Преслав и една в Охрид. И учениците Наум, Климент, Сава, Гораст и Ангелари започват да обучават учители. Успяват да обучат 2500 учителя, създавайки кирилицата, променят първоначалната азбука, глаголицата, и благодарение на това
България извоюва правото в църквите да се проповядва на български език, заменяйки гръцкия, който е бил до тогава. Към присъстващите се обърна и Лозан Митев, професор в Националната спортна академия в София. Това, което най-много ме вълнува, е, че Цариброд още в 19 век, точно на този ден, 24 май, в черквата поставя началото още в 19 век на честването на този свят, свещен за всички нас празник, за всички цариброджани. Ето тази сграда, която виждате там, лилавичката, това е всъщност нашето първо огнище на царибродската просвета, която оставила трайни дири в българската култура, в българската духовност. Човек не може да не бъде горд с тази способност на нашия народ в царибродския край. Да бъдат всеотдайни в чистотата си, в търсенето си на Словото, което 9 век, 600 години преди Западна Европа, беше превърнато в национална, в държавническа кауза. Приветствено слово по случай празника отправи и председателят на Националния съвет на българите в Сърбия Стефан Стойков. За мен е чест и удоволствие да ви приветствам от името на Националния съвет на Българското национално малцинство в Република Сърбия и личното си име и да ви честитим днешния празник. Голяма благодарност към организаторите на днешното тържествено събитие, както на децата, така и на заетите в училището. Благодарим ви. Нашият национален съвет ще бъде винаги силен партньор за вас, както е били до сега. На всички ученици, културни и просветни дейци, както и на всички наши сънародници, където и да живеят в Република Сърбия, още веднъж да честитим днешния празник. Свети Кирил и Методий, деня на българската просвета, култура и славянската писменост, който е и патронен празник на гимназията в Цариброд. Нека да е честит най-светлия празник на всички. Бъдете горди, че сте българи, бъдете горди, че имате български корени, но в същият момент уважавайте Република Сърбия, държавата, в която живеем и държавата, която ни уважава като братия. Пожелавам на всички здраве, професионални успехи и вяра. Напред науката е слънце, на много е лета. Последва богата програма, в която покрай гимназистите участваха и учениците от 2-3 клас на основното училище. Тържественото отбелязване на Деня на гимназията приключи с поднасяне на цветя пред паметника на светите братя в двора на училището.